28 април 2010 година е точката. Точката на вашето търпение. Точката на нашето нетърпение. Посвещаваме на българската култура. Подпис ФСБ. Тридесет и 5 години след началото, 23 години след последният им студиен албум, те се завърнаха, без никога да са си отивали. От нашите сърца, от наистина качествената музика и от ефира на Радио Шумен. ФСБ и новият им албум, чието заглавие е категорично и просто точка. Точка, но със силата на удивително. Чуйте ги. Full Max в събота.